В края на този месец, декември, точно преди Коледа, ще имам щастието да изиграя една от най-големите роли в световната класика. Другаря Панса. Сеньор Панса. Сеньор Панса. Мисля се взето и Дон Хот го има сега. Отвърнем и Дон Хот. Също така висок човек, висок идеали, на които Санчо иска да подражава, на който Санчо иска да подражава. Най ми харесва при Санчо Панса е, че е човек, който има потенциал за развитие. Човек, който е с добра душа и има възможността да стане един малък лицар, защото той е голям лицар на властта. Представя, че бъде много богато, като визуално, музикално, актьорски, режисьорски. Въобще очаквам един много голям спектакъл, един много голям човек, Дон Кихот. Трябва да се чете тази книга, трябва да се гледа този спектакъл. Чук Дон Кихот по всяко едно време има какво да каже. Как може да го гледате? Каса. Разстрелищия театър. 18, 19 и 20 декември. Премиерни спектакли. Заповядайте. Солата Санчо, ми казвам, господар, е на върха на копето. Аз казвам солата на вашето съзнание, на вашия мироглед и на каста на Разстрелищия театър. След което ме сегне, месени празници, честа нова година, да сте живи и здрави, до година, до година.